Седничка. Сега един странен случай. Като видите кадрите, ще сте благодарни, че не сте били на релсите, които ще видите. Ватман минава на червено и предизвиква катастрофа на оживено кръстовище в София. В забелязано София се появиха тези кадри. Виждате как трамвая профучава с висока скорост. Удря спрели на светофара коли. При сблъсъка има и пострадали хора. Нещо повече, по разкази на свидетели в социалните мрежи, това е поредното нарушение на същия този ватман и поредната катастрофа. Хора разказват, че същия ватман няколко дни е минавал на червено и е удрял коли. Кой е ватман нарушител? Наистина ли той просто така си минава оттам? Всеки път. Румен Бахов с подробности. И наистина ли е имало и предишни сигнали до 112 за неговите нарушения и начина по който шофира? Към Румен Бахов сега. Добро утро. Добро утро. Добро утро, Мирия, Вики, здравейте. В началото да отдадем добро утро, да отдадем дължимото на онзи наш сънародник, който се изходи по голяма нужда току-що на трамвайните релси. Хвала, думи нямам. Просто съм изумен. В ранно утро клякаш, сваляш си бельото, той се отправя и към нас и се изхождаш пред идващия трамвай. Не знам, виждал съм много неща, обаче такова нещо не бях виждал. Така, обаче по темата. Надявам се той да се приближи. Няма да се приближи. Николай Коритаров, който е началник на трамвайно депо Искър. Добро утро. Добро утро на зрителите на Нова. Системен нарушител ли е, да започна с въпроса на уважаемата водеща, вашия колега, който вчера тук направи на мармалат редица автомобили? Значи водачът управлява вчерашната мотриса. Няма регистрирани такива прояви да е виновен за ПТП или други подобни. Той за това ПТП, което показваме в този клип, виновен ли? За това ПТП вчерашното вината е определена на водача на трамвая. Защото? Защото е преминал на забранителен сигнал. Бихте ли посочил откъде е да точно това в този клип, който е документирал ситуацията? Оттам ли идва? Трамвая идва от... На наше дясно. Така идва по Копенхаген, пресича улица Амстердам и съответно това е спирка Амстердам. Да. Посока, да. Цариградски комплекс. Два автомобила удря. Точно така. Единия се движи, единия е от тази страна, другия от другата. Така, сега колегата ми оператор Мелен Цънков. Моля ви, колега, нека да отдадем дължимото. Господин Коритаров, това е резултата от сблъсъка с единия автомобил. Да, това е единия автомобил, който е по-тежко пострадал. Другият автомобил е с по-леки щети, но съответно има също щети. Аз само я да се доближам за момент. Ами, да, да надникне камерата ни, няма да докосна всъщност. Колега, заповядайте. Може сами да си представите, да си дадете сметка, ако сте били на мястото на водача, виждате колко е гъната вратата, колата е почти смачкана. За всеки един, който ни гледа и който е решил да се изпречи на пътя на трамвая или пък трамвая е решил да не му даде необходимото предимство, резултатът е ето такъв. Слава Богу, няма чак толкова тежко пострадал участник в това пътно-транспортно происшествие, но сега, господин Коритаров, вярно ли е, че ден по-рано преди този инцидент, вашия колега, участник в този инцидент, отново е бил участник в ПТП тук на същото място? Точно така, правилно е. Тогава вината е била на шофьора, управлявал леки автомобил. Има направен двустранен протокол, пуснато движението и така нататък. Така, от колко години работи този човек при вас? Значи водачът работи от 2 години при нас. Вишист е. Чудесно. Няма някакви сериозни нарушения, които са през този период. Не е конфликтна личност, разбира се, с колегите. Чудесно. Сега ви моля вече да се отправим там, от другата страна, на мястото, където е била случката. Да, има светофар, кръстовището е регулирано. А тези стъкла от инцидента ли са? Тези стъкла са от инцидента, това е от автомобила, който заснехте преди малко. Да. Този автомобил идва от тази посока, точно така. Другия автомобил идва от среща. Сега обаче да отидем да видим какво се вижда от среща, пардон да не минаваме на червено. Тук ми прави впечатление, че преминаващите през това кръстовище, преминаващите през трамвайните релси, виждат в последния момент идващия трамвай. Няма видимост, уважаеми колеги, уважаеми зрители.
Казвам още веднъж доброто на всички, които ни гледат. Тук има и хора с огромни колички, които купуват стока от близката борса. Идващи се от тази посока забелязват в последния момент идващия трамвай. Тези хора пък ще го видят в момента, в който той се изпречи на трамвайните релси пред тях, ако той не е дал дължимото им предимство. Господин Коритаров, в последния момент се вижда идващия трамвай. Значи така, конфликтно е кръстовището. Както виждате, навсякъде има паркирани автомобили. Бусове отсреща, автомобили върху тревните площи. Светофара, който трябвало да проследи водача на трамвая, се вижда реално в последния момент, защото е закрит от някакъв склад. Разбирам, Николай Коритаров, който е началник на трамвайно депо Искър. Ние сме тук на мястото на инцидента. Господин Коритаров също така не довери, че инцидентите, пътно-транспортните происшествия тук са много чести. Съветвам ви много да внимавате, когато минавате от тук, а пък на колегите на господин Коритаров да пожелая стриктно да спазват сигналите на светофарните уредби с цел да не се случва това. Ами благодарим ти, Румен. Аз си мисля, че като мина на зелено, това ми гарантира преминаването без да ме помете трамвай, за който би трябвало да е червено. И обратно, той като е на зелено, аз спирам на червено. До там съм учил. Друго, и това не е въпрос нито към Румен Башков, нито към неговия събеседник. Ако някой подаде сигнал на 112 за водач от градския транспорт, който нарушава правилата, без да има катастрофа, просто нарушава правилата, този сигнал стига ли до пътна полиция, стига ли до господин Коритаров? Иди просто и така за сведение на 112, защото имало, предупреждавали се, че имат системен нарушител там в района. Ами това е, спираме за сега, за да излъчим реклама, за да можем след това да имаме достатъчно време да говорим за времето и жегата.